песен, докато чак момче. Браво, Еля! Бой! Ай! Бошко, Бошко, Бошко! Коки! Коко! Рекал, Яне, не става всеки път, бе! Коце, далече си! Да обърнем. Браво е. Супер. Е. Марио напред. Дай дрибъл контре. По-близо до него, отвътре стой. Добре, его Мир в средата. Аре, истина, Мир, това бе. Една топка си взел. Дрибъл Бошков. Айде, Марио, давай, Марио. Коко назад, Коко. Пак назад. Айде, Коце, покажи се и ти, Коце. Коцето! Вратар! Терзуй сам, бе! Обърни я, бе, Аврамов! Марио напред! Марио напред! Давай! Топка гледай, Коко! Топка! Дай, Марио, отивай! Отивай, Калъяне! Ти си! Излезе! Айде, Коце, давай, Коце! Коко, не отвънка, бе, Коко! Свалия долу! Дай, Калъяне! Е, Миро, свалия, стига си я блъскал, играй с нея, бе! Айде! Отзад Марио човека! Марио, Терзо! Марио човека! Ай! Миро! Това е до капитана Марио, 13 номер. Миро! Само гледай, играй, той си зова. Дай, Калъяне, давай! Напред! Вземай, че бе! Пусти му напред да гони 10 пъти, бе! Коко! Коки! Коки! Крампа да няма все, че та игра! Вземайте, бе! Браво, бе! Мале! Излез. Агу! Водорот нещо. Коко, по-близо до него, Коко! Е, Гунги, как е поема? Браво, Лик! Браво, Веник! Айде! Море, Коко, дигни ръце! Дигай, бе! Айде, бе, Ники! Браво! Уха! Ама само точно да беше.
Хоккей. Аре по-бързо. Хоккей. Дайте човек, кажи ми какво си да ми кажеш. Знаеш, че човек. Обърни я, обърни я, затворени сме, де. Айде, давай, дрибъл сега, бе. Айде, Аврамов. Давай, ето го, давай, бе. Хопки, върни от вътрешната страна. Отвътре му минавай, не тука към тъча. Чули? Отвътре, бе! Яни момчил при мен. Ей, ласно, чакам, кой пак да си. А тук, отвори, отвори насам, отвори насам. Още! Браво, Слави! Браво! Дайте малко два пристинки, давай. Абе, Бошков! Стой зад него, бе! Смяна! Аврамов и Марио. Аврамов и Марио излизат. Излизай напред всички. Бошков излиза, излизай момчиле. Отивай момче, идвай Коц тука, Коц тука. Дай Боре. Коки върни още, върни още да му искаш. Аре, Миро, застани преди по средата при него. Далеч си, Ангеле. Коце, да няма удар шпагат! Давай! Браво! Айде, Бояне! Слева, по десен, ако можеш да зашия върна. Баш, Тони! Тони! Давай, Велики! Не, не, прибирай! Камеро, стопай, камеро! Давай, Дизе! Махай! Самиро, Самиро! Топка! Там пак, махай! Дай му силе, там! Браво, дай му чиле! Бързо му чиле! Дишай, Миро! Двамата кот и Ангел на 20 см сте един от друг. Бошко, ти е да скачеш! Бързо! Айде, Миро, да скочим! Добре, що отивате вътре, къде ви е страх от топката, не мога да разбера. Сам се свалил долу. Браво, Ники. Ники. Пас! Ай, Боре! Отиваме да скачаме и се пазиме, бе. Коки, отвори, бе. Отвори на тъча, бе, момче. Айде! Айде, Ники! Е, Бошков! Абе, Ники. Той не очакваш. Айде, момчи, момчи, дай. Пак му обърни или Бошков, дай бързо. Айде, момчи, идвай. Дай, Миро, излизай, Бошков, излизай. Момчи, вземай топката, бе! Как може? Не, ние погони няма. Няма нищо. Айде, има 5-6 минути, давай. Ай, момчи, ти не си ли гледал отборите, като губят, като кара гол на град, какво правят? Взима топката, слагат на центъра. Излизай, Боре. Първа, Ангеле. Браво, Ангеле.
Пати не рекла го от нищо. Као, Яне, почи да правиш лицо опоре. Пони къде гараша! Бързо котсто, бързо котсто. Дай котсто дрибъл. Колко още назад? Още. Айде, дай Боре. Дай момче ли отивай, дай момче. Миро, гле къде си е, Миро! Навътре вкарай вече. Навътре вкарай да мога да биеш удара. Оттъчи има пак към него води, жве. Дай, Боре! Още! Ти си Косе пас. Добре, обърни се напред, Боре. Ти си училе. Не, Боян от друга страна. Ма напред, бе. Дай си я напред тази топка. Вие си... Без фал. Дай, Боре, излизи всички напред. Излизай, Бояне! Дай му чиле. Така. Идве на сам кот. Дай му чиле, ще вземеш, бе. Браво, бе. Айде сега сам. Сами гледай. Виж, Ники виж. Не така, бе, тате. Гле го, Боре, тут дроста. Бошка, веря го, Боян. Бърни се. Виж го колко е сам, бе, момче. Вътрешна. Абе, не отпънка, бе. Колко? Его Мирове. Бри се напред, бе. Без фаул. Пас на страни. Добре. Двойно с Миро. Ти си Миро. Добре, там. Боре, давай. Пас, Боре. Да няма удар. Нищо. Добре, Боре. Пас назад. Добре, браво, Боско. Его Коцто, бързо. Колко тука. А, така, браво. Супер. Сам си. Тапка. Не, човек, това не е истина. Айде сега, спокойно, сам, виж ли я? Ева. Дай, момче. Дай, момче, тръгно си. Момче, давай, тръгно си. Тръгвай! А, така, спокойно. Айде, Илья. Браво! Бин! Браво, бе! Айде! Ти си Бало! Па средата! Бало! Витни азе, той е страхлип, ма ти три пъти по-страхлип от него! Сам! Тони пиве, не чакай! Излизай напред, дай Бояне! Излизай всички напред, дай Миро! Излизай Бояне! Аре, Ангеле, по-напред трасте, виж къде е топката, бе! Училе човека! Ай, това се пак топката гъде! Каляне, пак ще правиш лицо опоре. Каляне, ти по подръжка на терена нещо, подръжка на нещо правиш, а? Стопай, Габро! Да, момче! Браво, бе! Ей, Ники! Отваря кот! Бале, оттам идва! Бошко, върни я! Дай котсто бързо! Дай дърбо кот! Камен е топка, гледай, стига го гледа тоя! Айде! Дрибъл сам! Сам, бе! Въди я! Браво, момче! Браво, момчиле!
Момчи, значи можеш с левия крак, може да играеш и напред, а? Дай Боре, дай Бояне, дай Бояне! Бошко, закъсняваш! Момчи, гледай човек отзад, момчи, човек отзад. Миро, помагай там! Бе фал! Напред! Дай Боре! Yo estoy sufriendo.